Обич, любов, просто красиви думи, а означават толкова много. Любов моя, живот мой, от днес това ще е моето любимо обращение. Живот мой. Мисълта за теб ме кара да чувствам, да гледам напред, да мечтая, да чувствам по начин, по който дори не съм подозирал, че мога. Днес най-малкото, което мога да направя за теб, е пред всички наши близки и любими хора да ти обещая всеотдайност. Днес с този обет се заклевам да съм ти верен. Обещавам, че ще те пазя и закрилям. Обещавам да ти давам цялото щастие на света. Днес аз ти обещавам сърцето си, с което ще те обичам по начина, по който ти имаш нужда да бъдеш обичан. До последния ден, в който ми позволиш това. През каквито и трудности да минем от тук нататък, когато сме заедно, нищо няма да може да ни разклати, дори и светът да е срещу нас. Днес аз ти обещавам дните си, в които ще имам отговорността да те дарявам с безброй усмивки и сълзи от радостни мигове. Благодаря ти за опората и подкрепата, която ми даваш всеки ден. Благодаря ти за нежността, която ми даваш всеки миг. Благодаря ти за всичко, което си. Днес аз ти обещавам, на където и да ни отведе животът, да отидем там заедно, ръка за ръка. Ти си онази половинка, която ми липсва да бъда пълноценен. Ти си жената и изборът, който съм направил. Благодарен съм, че те има. Благодаря ти, че повярва в любовта ни. Ти си най-хубавото, което можеше да ми се случи. Най-хубавото, което ми се случва, и с най-голямата увереност твърдя, че си най-хубавото, което тепърва ще ми се случва. За мен ще е чест да вървим ръка за ръка, заедно до старини. Обичам те. Обичам те. Завинаги твоя Виктория.